Здравейте, скъпи родители и бъдещи такива родители! Всъщност, днескашната ми дискусия и коментари ще бъдат по-скоро за бъдещите родители, за това какво могат да направят те в протекция на своето дете срещу алергичните заболявания. Както е известно напоследък, алергиите зачестяват и то зачестяват в целия свят. Те се превръщат наистина в една епидемия и все повече хората, които работят в тази насока, се задават въпроса какво може да се направи, как да намалиме частотата им, как да ги стопираме още рано в живота, от какво зависи нарастването на тези алергии и как бихме могли да направим тази първична профилактика дори още когато детето не се е появило. Това особено ще касае родителите, които имат вече някаква алергия, т.е. майките и бащите, които имат някои от алергичните заболявания, било то бронхиална астма, алергичен ринит, хранителна алергия или някаква друга от нашите заболявания или атопичен дерматит. Могат ли те да намалят риска за своето дете от тези алергии? Започват ли алергиите още вътре отровно и какво можем да направим в тази насока? Факторите, които влияят върху развитието на алергиите, са много. Преди всичко това е генетичната предиспозиция. Известно е, че съществуват гени, които увеличават риска от алергии при потомството. Когато, да речем, майката или бащата са с някои от алергичните заболявания, примерно бронхиална астма, то рискът за бъдещото дете да развие, да страда от бронхиална астма е около 25%. Ако и двамата родители са с това заболяване, рискът скача до 50%. Могат ли тези родители да направят нещо още вътре отробно, за да намалят този риск за детето си? Много са факторите. Освен генетичните фактори, тук влияе теглото на майката, инфекции по време на бременността, стресът, който тя преживява, начинът на раждането, сезонът, в който се ражда детето, хранителната диета, която майката спазва по време на бременността, веществата, които приема, хранителните добавки, които получава и много други. Подробно и в най-общите така насоки ще се спра на факторите, рисковите фактори, които водят до увеличен процент алергии и какво можем да направим за тях. Затова, защото все повече проучвания установяват, че детето вече се ражда с някои от симптомите на алергия. Те може да са минимални, може да са дискретни, но ние вече ги различаваме. Тоест, новороденото бебе, което ще развие алергия, има различни параметри от това новородено, което никога няма да развие алергично заболяване през живота си. Така, например, белодробната функция, измерена при новородено, което има риск да развие бронхиална астма и да има някакъв проблем с белия си дроб по-нататък в живота, е по-ниска в сравнение с новороденото, което никога няма да развие бронхиална астма. Тоест има фактори, освен генетичните, които действат още вътре отробно и допринасят тези гени при тези деца да се експресират, т.е. да се проявят по-рано в живота. По същия начин стои въпросът и с кожата. Способността да се губи вода, трансдермалната загуба на вода, при деца, които ще развият атопичен дерматит и екзема по-късно в живота си, е по-голяма тази трансдермална загуба на вода при тези новородени, които носят гени и риск от това заболяване, отколкото при новородени, които нямат ген за това заболяване, които няма да развият проблеми с кожата си по-късно в живота. Всичките тези натрупани данни дават основания да се мисли, че генетичните гените в взаимодействие с околната среда по време на бременността, а околната среда включва различни влияния. Това взаимодействие между гени и околна среда по време на бременността допринасят за развитието на алергични заболявания или съответно намаляват риск от развитието на алергични заболявания. Какво наричаме протоколна среда по време на бременността? Това е преди всичко здравното състояние на майката, инфекциите, които тя прекарва, хранителните вещества, които тя подава на плода, вредните навици, които тя ще поддържа или ще отстрани по време на бременността, въздуха, който ще диша по време на бременността, дали той е в чист град или е във връзка с силно замърсяване, това до някъде зависи от сезона, кога ще бъде терминът на раждането, в кой сезон и по какъв начин ще бъде извършено раждането.
Така или иначе, това е един комплекс от сложни взаимодействия, които в крайна сметка водят до позитивен или негативен ефект върху бъдещото развитие на детето и вероятността то да има алергични заболявания. Стресът. Първите още 15 дни след зачеването, един стрес увеличава реактивността на дихателните пътища и оттам риска от алергично възпаление, съответно от астма или някакви по-чести инфекции в периода на новороденото и през цялото детство. Начинът на раждане. Дали раждането протича нормално или че протича чрез секцио, се оказа също, че има значение за развитието на алергии. Това все повече се потвърждава през последните години. Какъв е проблемът с секциото всъщност? Когато детето не преминава през естественият канал, който има особена флора, то тогава имунната система на чревната лигавица се среща по-късно в живота си с някои определени микроорганизми, а се оказва, че поддържането на една нормална и здравословна флора с определен вид бактерии в кръвоснилателната система има отношение към много заболявания, включително и към алергиите. Така че секциото и различната флора, която имат новородените, родени чрез секцио, е рисков фактор за развитието на алергични заболявания при плода. Преждевременното раждане, т.е. ниското тегло при раждане, също увеличава риска от свирене в ранно детство и от развитието на бронхиална астма. А сезонът, в който се ражда детето, също е от изключително значение. Родените през есента и през зимата, когато слънцегреенето е много по-ниско и когато и дефицитът на витамин D е по-изразен, водят до по-голяма частота на хранителната алергия. Това е във връзка, разбира се, с слънчевата експозиция. Сезонът има, зимният сезон и въобще сезонността имат връзка и с това, че през сезоните има различен начин на хранене, т.е. малко по-различен диетичният режим и оттам хранителните вещества, които стигат до плода. Освен това, през есенно-зимния сезон, освен ниското слънцегреене и по-високия дефицит на витамин D при майката, съответно и новороденето, ключова роля играят и по-честите респираторни инфекции в този сезон. Обратно на това, родените през пролетта имат пък по-висок риск от поленова алергия. Особено когато единият от родителите е с алергичен ринит или конюнктивит, причинени от полени, т.е. имат ценна хрема. И затова ние съветваме родителите, които страдат от поленова алергия, да планират своята бременност така, че раждането да стане извън поленовия сезон. Т.е. колкото по-рано при раждането си детето се среща с полените и при генетична обусловеност, разбира се, толкова по-голяма е вероятността от развитието на поленова алергия. Много голямо значение се отдава и на храненето на бременната жена по време на бременността. Гладът, поради някакви причини, било поради страх от чисто визуални промени и последици след раждането и ниският прием на протеини по време на бременността, увеличават риска от астма в ранна детска възраст. Приемът на омега-3 мастни киселини, напоследък много се пише за тях и за връзката им с астмата. Всъщност те са полиненаситени мастни киселини с изключително големи ползи за здравето на човека в различни насоки. Това, което нас ни вълнува в случай, имат ли те отношение към алергиите или нямат. Да, имат и те имат един протективен ефект по отношение на най-общо на атопията, т.е. склонността към алергични заболявания. И конкретно при свирене в ранната детска възраст. В друго проучване се доказва, че пък консумацията на черупчести, т.е. на морски дарове, каквито са скариди, ракообразни, увеличава риска от свирене и от екзема. Така или иначе, омега-3 мастните киселини се съдържат повече в мазните риби, каквито са сьомгата, скумрията, сардините, но черупчестите, които не ги съдържат толкова голямо количество пък, увеличават риска от алергии, така че трябва да внимаваме точно в баланса между мазните риби, които съдържат омега-3 и ракообразните.
Интересно е проучване, в което се доказва, че специфични храни като ферментиралата соя, която особено много се консумира в азиатската кухня и по-малко в нашето ежедневие, но това не пречи да използваме храни, които имат доказано протективен ефект и да ги включим по време на бременността. Та ферментиралата соя, каквато са мисото и нато, намаляват риска от екзема до 6-месечна възраст. Обяснението, че при ферментацията на соята се причинява всъщност от един бактерий, който е необходим за тази ферментация, има всъщност и протективен ефект също по отношение на алергичните заболявания. Фолатите. Много знаят всъщност бъдещите майки за фолатите, защото те се свързват с развитието, с ранното развитие, имат отношение към ранното развитие на плода, т.е. дефицита им има отношение към нормалното и правилното развитие на плода. Но ниското им ниво увеличава също и риска от астма към 3 годишна възраст. Когато се приемат храни богати на фолати, а това са основно тъмнозелените зеленчуци, каквито са спанаха, хелето, магданоз, копър, маруля, броколито и така нататък, т.е. те са храни богати на фолати, тези високо ниво на фолати намалява рискът от алергии, атопия и също и от свирене в ранното детство. Установено е, че те се асоциират и с по-ниско ниво на имуноглобулин Е, т.е. това са тези патологични антитела, които реагират с нормално съществуващи в природата неща и които всъщност са отговорни за развитието на алергичните реакции. Важен, жизненно важен, есенциален елемент е и селена. Ниското му ниво, особено в ранната бременност, увеличава риска също от свирене в кърмаческият период и от вероятността за поставяне на диагноза астма към 2 годишна възраст. Особено богати на селен са ябките и то бразилският орех. Особено впечатляваща е цифрата, която се съдържа в бразилският орех. Ако дневната нужда от селен е 100%, то в консумацията само на една ябка селен, ние се добавяме селен в порядъка на пъти над нормата, така че не бива да се прекалява и с консумацията на бразилски орех по време на бременността.